сгрешени протоколи и дълго чакане за предаване на изборните книжа в районната избирателна комисия в Шумен. Ситуацията след парламентарни избори 2021 година в следващите минути. 326 секционни комисии предадоха изборните книжа в зала Арена Шумен. Част от тях не скриха, че са на ръба на силите си заради дългото чакане и проблеми с транспорта. Аз се казвам Ахмет, от село Църквица съм, община Никола Козлево. Ахмет се казва. Изборите много добре минаха в нашата община. В нашето село също така, нямаме никакви забележки, нямаме жалби. Имаше 50, малко над 50% нали, активност. Обаче проблема беше след това, след като попълнихме протоколите, ходихме в общината, там се организирахме за насам, но тук вече се сблъскахме с големия проблем. Има страхотно голямо чакане, не че хората не си вършат работата, вършат си работа, но много хора се натрупахме в това затворено помещение. Седнахме, някои вече се заспаха, най-малко около 30 часа не се трупа, нали, без сън, без почивки, и това просто бих се зарадвал, нали, да има малко по, как да го кажа, малко по-организирано, да не се чакат толкова. Все пък 30 часа не са малко, крайна сметка носим и отговорност. Приключихме в 22 часа. Взеха ни в 2:30 посред нощ. Общо взето кошмарно, много чакане. Иначе нашата работа се свършихме много бързо, всичко беше както трябва. Но организацията малко с автобусите лоша. Как премина при вас изборният ден? Дълго ли чакахте, за да предадете изборните книжа в РИК? Еми дълго чакахме. От сутринта, от колкото се бе с нощи? 2:30. И сега не знам колко ще се даже. А имахте ли някакви проблеми с попълването на протоколите? Нямаше проблеми с протоколите. Ние сме подвижна комисия, имахме само 60 избирателя. Приключихме в рамките на около час преброяването и протоколите. И пристигнахме в 3:20 и предадахме протоколите в 9:30. Виждате, 10:15 още не сме се тръгнали. Цяла вечер се седи тук, наредени сме отвънка, не е отоплено. Трябва да чакаш ред, за да ти поканят някой на пейките. Това е някаква история, която ми се струва, че е много слабо организирана, да не кажа по-лоши думи. Направиха всичко възможно да рекламират как ще бъде направена организацията. В крайна сметка се получи типично по-български. От районната избирателна комисия в Шумен заявиха, че голяма част от 326-те секции в Шуменска област са били с сгрешени протоколи. Корекцията на някои е продължила с часове, а при няколко други секции се е наложило повторно броене на бюлетини. Грешките в протоколите бяха предимно в това, че самите секционни комисии не правиха разлика между не подкрепям никого и това за гласовете за гласуване за кандидатска листа. И реално те слагаха действителните бюлетини само за кандидатска листа, а не включваха бюлетината с вот не подкрепям. Вота не подкрепям никого. Другото беше при преференциите, там се забелязваха страшно много грешки, а машините доста ги объркваха. Машинното гласуване. Заради наличието на грешки, обработването на протоколите на всички 326 секции завърши в ранния следобед и резултатите от вота в Шуменска област бяха съобщени малко преди 14:30 часа.